От чешмите в Монтанско тече арсен. От години един от най-острите проблеми там е замърсяването с арсен. Опасността то да остане и занапред е реална и тревожна. Затова днес търсим отговор на въпроса: заложена ли е екологична бомба в Монтана и областта? Арсенът е една от най-смъртоносните отрови, познати на човечеството. Арсенът е класифициран като канцероген на базата на научни доказателства, увеличено разпространение на рака на пикочния мехур, на кожата и на белия дроб върху човешка популация. Отравянето с арсен може да бъде остро и хронично. При хроничното отравяне с арсен то акумулира в организма, натрупва се и предизвиква нарушения в храносмилателната система. Той е без мирис и вкус, засяга всички органи и системи в човешкото тяло. И тъй като няма механизъм, по който да се защити организма от арсена, просто трябва да не допускаме потреблението му и употребата. От 4 години три села в Монтанско – Кобиляк, Громшин и Бели брег – са с забрана за ползване на питейната вода от водопровода заради високо съдържание на арсен. До 2001 година нормата за арсен в питейната вода беше до 50 микрограма на литър. След транспонирането на европейското законодателство в националното българско законодателство, нормата вече е до 10 микрограма на литър. Високите стойности на арсен в трите села са от 4 години. Да, ние наложихме забраната за ползване на водата за питейни нужди, както и за използване при готвене. Този режим продължава от 2017 година. РЗИ регулярно изследва качеството на водата в водоноските, подавана за питейни цели. На управителя на ВИК е съставен акт за административно нарушение, в предвид това, че е допуснал подаването на небезопасна вода до гражданите на съответните населени места. Вече 4 години непрекъснато се взимат проби от водата на трите села. Първото отклонение от нормата на арсена се констатира 2013 година, много малко отклонение, 10,9 микрограма на литър. През 2014 година също около 11 микрограма на литър и 2017 година вече отклонението беше по-сериозно. 18 микрограма на литър, при последващо изследване 22 микрограма на литър. От тогава до сега съдържанието на арсен остава близо два пъти по-високо от нормата. Правили сме изследвания, за да установим произхода на повишените съдържания на арсен в водата на карстовия извор при село Кобиляк, който се ползва за водоснабдяване на няколко села. Установихме, че изворът се подхранва от водите на река Огоста в участъка при село Владимирово. По пукнатини в скалите водата от реката постъпва в този извор. Отправяме се към трите села – Кобиляк, Громшин и Бели брег. Четвърта година хората там пият вода от водоноска, която идва веднъж на ден. Плащаме най-скъпата и мръсна вода, оплакват се хората. Как помним, тази вода не е хубава, къде ги пиеме от почешмите. Пълна с арсен. И плащаме 3 лева на кубик. Водата от чешмата ползвате ли я за нещо? За какво я ползвате? За нищо не, само за къпане. Даже не да е добра и за къпане тази вода. Поливате ли градината? Поливаме. Това, 3 лева на кубик плащаме тази вода. А как се живее 3-4 години вече на водоноска? Купуваме водата. От тази водоноска ние не взимаме вода. От магазина купувам минерална вода. Кой ползва? Не знам. Я без вода не може. И си ползвам чешмата, нали ви казах, и кладенеца и всичко. Що да вземат да направят там, нали, нещо правиха. Там изкуфаха, слагаха някои и такова. Ами да го направят. След така плащаме водата да пиеме от, легче от кран. Хората, ако си поливат градините с посеви или по друг начин, нали, да речем, замиене в къщи, това нещо може ли индиректно също да се отрази? Може да се отрази, особено когато водата попадне върху кожата. Причинява рак на кожата. Категоричен канцероген. Тръгваме с служителките от РЗИ и Монтана, които взимат проби от водата в трите села, за да видим колко е арсенът сега. Какви са резултатите?
стойностите в Кобилец са в единия пункт 15 микрограма на литър, в другия пункт 14 микрограма на литър. В Громушин стойността в пункта е 13 микрограма на литър, а в Бели Брег е точно на определената норма 10 микрограма на литър. Откъде обаче идва арсенът? Мониторинг на водите осъществяваме от 2014 година, като за тази цел инсталирахме система от кладенци в участъка от долината между язовир Монтана и Чипровци. А също така сме организирали наблюдения на водите на река Огоста в няколко пункта, където също вземаме периодично проби. Като цяло установяваме повишени съдържания на арсен в грунтовите води, но не в цялата долина. Само в най-низките части покрай реката, където и почвата е с най-високи концентрации на арсен. Да, в голяма част от годината съдържанията на арсен в водата на река Огоста са повишени. В пъти над нормата за питейни води. По речето на Огоста, западно от селищата, които са западно от Чипровци, до след Монтана със сигурност има доста високи замърсявания. Материала в бреговете на реката надхвърля значително всякакви норми за почви, за земеделски земи. Дори водата в язовир Огоста, когато има порои, които свличат от бреговете инертния материал, временно за няколко дни съдържанията на опасните елементи и във водата се вдига. Основната причина е работата на рудниците и флотационните фабрики в района на град Чипровци. Те са започнали да работят от средата на миналия век и през 1999 година приключват работа. След това са ликвидирани и самите фабрики и рудниците. Но замърсяването, за съжаление, остава. Основният начин, по който е станало замърсяването, е чрез заустване на отпадъка от обогатяването на рудата директно в реката. Попаднал веднъж в реката, тя го носи чак до устието си в Дунав. И тъй като съдържанията на арсен в този отпадък са в десетки и стотици пъти над пределно допустимите за почвата, в много участъци почвите покрай реката са силно замърсени. Последствията от рудодобива в района на това прекрасно градче Чипровци са ужасяващи. Всъщност стотици декари, даже и по-големи площи покрай реката са замърсени от Чипровци до устието на реката в Дунав. Тоест по цялото протежение на Огоста част от наносите на реката са акумулирани в съвременния язовир Огоста. Ето това е язовира, който е най-големият замърсител с арсен на цялото поречие до Дунава в този язовир. Под 20-я метър има депо на тежки метали, които научни доклади доказват, изследвания, че 500 пъти над нормата са някои от тежките метали. В това число арсен, олово, живак, кадмий, всичките все отровни. След като са започнали да го завиряват, той е влязъл в ролята на утайник. И всъщност в него река Огоста е отложила своите замърсени наноси. Водата на този язовир не се използва нито за напояване, нито за пиене, нито рибата пък става за консумация. Въпреки това в язовира се развъжда риба за консумация и около него е пълно с рибари и къмпингуващи хора. Цялото поречие на Огоста, чак до Дунав, е замърсено с арсен и тежки метали, но хората продължават да засаждат посеви и да ги поливат, което носи риск. Растенията усвояват част от този арсен в почвата, натрупват го в различни части от своите органи, в стъбло, листа. Арсена може да попадне в добитъка по време на паш. И така и сме препоръчвали на местните хора, ако съдят нещо,
то да е някакъв плоден зеленчук, т.е. листните зеленчуци по възможност да не ги отглеждат покрай реката. От Чипровци тръгва още един проблем за Монтана. Ами това е хвостохранилището на бившите мини Чипровци, което до началото на 90-те години не беше загробено. При силни ветрове всичките, целият прах, пепел се разнасяше по населените места. В средата на 90-те години правителството взе решение това хвостохранилище да бъде загробено. Когато започна строителството на водния цикъл, аз бях изпълнителен директор на фирма Управление на строителна механизация и автотранспорт. Представители на флоридната фабрика в Чипровци поискаха от нашата фирма булдозър, който да събира земни маси в района на тази фабрика. Дойдох да видя машината и с изключителна изненада забелязах на това хвостохранилище, което от началото на 90 години сме работили и го загробявахме. Един багер с два автомобила изваждаше хвоста от хвостохранилището и нашата машина го събираше на една камара. След няколко месеца започва строителството на водния цикъл Монтана. Аз като човек, който все пак се интересувам от тези неща, случайно отидох, пък и наши машини работеха на водния цикъл на ети под наем и видях, че под водопроводите се поставя същия хвост, който ние сме събирали. И бех безкрайно изненадан, защото това е абсолютно забранено и е изключително безобразие. Това всичкото стана пред очите на целия град. Края на септември 2013 година аз видях купчината с хвост пред заболвечението в Монтана. И в този момент ми се обади инженер Марин Маринов по телефона и ме попита. Видя ли купчината пред заболвечението? Казах да. Ама какво е това? Това казва е хвост. И заради това веднага реагирах и на следващия ден, на 1 октомври 2013, пуснах сигнал до институциите. От това хвостохранилище бяха извадени 15 000 тона, които бяха положени под водопроводите на Монтана. И това всичко стана съзнанието на кмета на община Монтана и общинската администрация, които въпреки многото сигнали на граждани, въобще не ги интересуваше. За да заблудат населението на Монтана, измисляха какви ли не форми и какви ли не думи за този хвост. Наричаха го индустриален пясък, пресят пясък и какви ли не други неща. Хвостът и пясъкът видимо се различават един от друг. Пясъкът е по-тъмен на цвят, а хвостът е по-светъл. Този хвост беше изсипан по тротуари, по пътища и се като минаваха коли, дигаха торла от прах, което се вдишваше от гражданите на Монтана. За съжаление обаче заместник кмета на общината Диман Георгиев, така да се каже ответната страна, заяви, че това е строителен пясък. Хвост вместо пясък не е поставен в използван водния цикъл на Монтана. Да, имаше в началото на изпълнението един пясък от Чипровци, технически пясък, но всичко мина като проверки през институции, през изпълнителни агенции по околна среда и всичко беше наред като изследване. Така че няма опасен материал, който да е използван във водния цикъл на Монтана. Категорично. Монтанска фирма взе проби от този хвост, занесе я в София, предостави я на една от най-добрите лаборатории в България, Евростат Контрол. Те й върнаха подписан подпечатен протокол, че в този хвост има 35 химични елемента, от които особено вредните за човешкото здраве арсен, олово, живак, които превишаваха нормите, действащи в България, между 10 и 15 пъти. Това беше доказано на практика и с проби, взети от лаборатория към Министерството на екологията, от лаборатория, обозначена от окръжно управление на МВР, и 14 проби от Българската академия на науките, респективно Минно-геоложки институт. При 20 проби, които доказват между 15 и 20 пъти превишение на нормите на арсен, да сложиш под водопроводите на Монтана този хвост е пълно безумие, пълна безотговорност на тези, които ръководеха този процес и тези, които построиха този обект. Хвостът като цяло е опасен за
околната среда, за здравето на човека поради химичния си състав, тъй като в него има високи съдържания на арсен, олово, мед, цинк, също така кадмий и други химични елементи, но най-високи са съдържанията на арсена от опасните химични елементи. Веднъж попаднал в почвата или във водата, той започва да освобождава арсенът и тежките метали. Заместник кметът на Монтана Диман Георгиев не отрича наличието на арсен. По речето на река Огоста, от извора до вливането из Дунав, има повишено съдържание на арсен като цяло. Пясъка от поречето на Огоста не е по-различен от този, който говоря за химически състав. Хвоста по принцип е производна на химическа обработка на руда. Ние тук не говорим за такова нещо въобще. Няма такова нещо. И когато стана въпрос за пясъка от Чипровци преди години, ние потърсихме като община експертно становище на много институции. Опитваме се да намерим в интернет данни за водния цикъл, но се оказаха свалени от страницата на община Монтана. Заместник кметът обаче признава, че хвостът или техническият пясък, взет от Чипровци, където отдавна е известно замърсяването с арсен, не е обследван предварително, а това е станало едва след като избухнал скандалът. Направихме всякакви експертизи, независими. Дори тогава имаше твърдение от псевдоеколози, че пясък е радиоактивен. Ами не, защото в шкафа стоят още пробите, които вземаха из целия град. Нали, аз съм длъжен да ги пазя, както това е цялата документация на водния цикъл. Тя е отворена по закона за достъп за обществена информация. Това обследване преди изпълнението на строителството ли стана? По време на строителството, дори когато стана спор за този пясък, технически пясък, пак казвам, не хвост, ние помолихме изпълнителя да не го ползва, за да не се внася така напрежение, защото тогавашните псевдоеколози се опитаха да всяват паника в населението, което е много на ръба на така гражданското общество и баланса на тези неща е опасен. Започнаха много тежки разправи, много тежки скандали. Имахме и два протеста в центъра на Монтана. И на 15-я хилядния тон, който се изсипа в подводопроводите на Монтана, това беше спряно. Защо все пак не взехте решение да подмените този хвост или пясък, както го наричате? Защото няма хвост и няма опасен материал влаган в строителството на водния цикъл. Това е доказано. Оказва се обаче, че е доказано обратното. Сертифицираната лаборатория Евротест Контрол констатира, че в пробите от така наречения скален пясък от хвостохранилището на флуоридната фабрика край Чипровци са открити 35 химически елемента, а арсенът е 9 пъти над нормата. А изследване на Националния център за радиобиология и радиационна защита показва и наличието на радиоактивност в така наречения скален пясък от Чипровци. В документа на Евротест Контрол се вижда и друго любопитно нещо. Възложител е фирмата Алфасист Инженеринг ООД, доставчик на въпросния хвост за строителството на водния цикъл, която е била собственост на заместник кмета на Монтана Диман Георгиев. Вярно ли е, че договорът за доставка на 100 000 тона хвост или пясък, както вие го наричате, е на вашата фирма, която сте напуснал, за да станете заместник кмет? Разбира се, че не е вярно. Аз от 2011 година нямам фирми и не участвам в никакви фирми. Строителството на водния цикъл започва през 2013 година. Така че това не са верни твърдения. Търговският регистър обаче показва друго. Диман Георгиев е съсобственик на фирмата с най-голям дял и е напуснал не през 2011 година, а цяла година по-късно, на 4 април 2012, по което време той е бил заместник-председател на Общинския съвет в Монтана. Постановление на районна прокуратура Монтана се посочва, че фирма Алфасист Инженеринг е доставчик с договор на 100 000 тона хвост за водния цикъл. Интересно, кой е взел решението вместо строителен пясък около водопроводните тръби в Монтана да се сложи токсичния хвост със съдържание на арсен 9 пъти над нормата? Аз твърдя, че това решение е взето от кръга, който управлява проекта, именно община Монтана. За мен кметът Златко Живков
и заместник кмета Диман Георгиев са двамата човека, които поддържаха това, че този хвост бил безопасен, че бил строителен пясък. Кметът Златко Живков отказа да говори пред нашата камера. На заместника му Диман Георгиев два пъти зададохме този въпрос и двата пъти той избегна директния отговор. Значи решение за пясък да бъде очипровци, аз пак ви казвам, не е взимано от нашата администрация. Напротив, ние помолихме изпълнителя, Главболгарстрой, да спрат доставката на този материал с оглед на това, че се опита да се създаде, нали, паника в населението неправилно и на ръба на закона. Пак ви казвам, чипровския пясък е с характеристики на пясъка от поречието на Огоста. Оказва се обаче, че слагането на хвост във водния цикъл не е единственият му проблем. Европейският съюз отпусна на община Монтана 50 и няколко милиона, за да подмени водопроводната мрежа на Монтана, тъй като загубите на вода, които гражданите на Монтана плащаха, беха 75%. Което на практика означава, простичко казано, 100 кубика излизат от Сречинска бара, 75 се губят и гражданите на Монтана плащат. След построяването на водния цикъл искам да кажа, че в момента загубите на вода са абсолютно същите. Пак 75%. Защо подменихме канализацията на Монтана, а не подменихме водопроводната мрежа? 15 км водопровод, 44 км канализационни тръби и пречиствателен модул за фосфор в пречиствателната станция, която е за 60 000 еквивалент жители за град Монтана. Аз мисля, че това е един от малкото проекти в България, така наречени водни цикли, който беше изпълнен безупречно, с огромна полза за хората. А причината да се постави хвост се оказа проста. Хвостът очевидно е плащан много по-евтино, отколкото пясъка. Какви са цените? За един лев беше... Аз съм видял с очите си фактурата, която по един лев е купен от флуоридната фабрика в Чипровци. Минимум 14 лева е по проект строителния пясък, който е плащан по проекта. Пуснах сигнал до институциите, започвайки от Европейската комисия и Европейския парламент. Министър-председателя, Министерството на околната среда и до главния прокурор и до кмета на Монтана бях изпратил. По разпореждане на Върховна касационна прокуратура, в окръжна прокуратура Монтана е образувано наказателно производство. В постановлението за образуване на делото, прокуратурата посочва, че с поставянето на хвост във водния цикъл на града е извършено престъпление против народното здраве и околната среда. То попадна при две прокурорки. В тяхно присъствие бяха взели проби от хвоста и бяха дали на лицензираната лаборатория към Изпълнителната агенция за околна среда в Монтана. Изследванията на тази лаборатория доказваха много наднормено съдържание на арсена. В постановлението на окръжна прокуратура Монтана са описани и събраните по делото договори и фактури за доставката на хвоста от фирма Alphasist Engineering, бившата фирма на заместник кмета Диман Георгиев. По делото е възложена експертиза на Геологически институт Камбан. Тя е извършена от професор Томас Киртеджиан и доцент Методи Караджов. И това е сателитна снимка на хвостохранилището Голям Боковец. Това, което установихме на терена, е, че има две нови корита. Ето това и ето това корито. Те просто лежат върху терена на консервирания хвост от старото хвостохранилище. Те осушават материала в тези корита и вече изсушения материал се трупа ето на тази, на това насипище тук. Понеже хранилището гледа да се отърве, го е продавал на града Монтана на много ниска цена. Откъде са взели камионите този хвост, за да го сложат в водния цикъл на Монтана? От новия хвост, от флуоритовия хвост. Това, което е насипано отгоре. В новите отайници. Ето как изглежда активните клетки на хвоста. Тази е с повече течна фаза, тази е вече почти осушена.
Двамата учени изследват и пробите, взети по разпореждане на прокуратурата. И по двата метода сме сравнявали нашите резултати с резултати, които са предоставени на прокуратурата от други лаборатории, включително майче Изпълнителна агенция на околната среда, Евротест контрол и други. И Минагеологския институт. Да, и общо взето да, резултатите са сравнително еднакви. И има, на места има превишаване. Освен арсена, да, по принцип имаше ли олово, живак, други тежки метали? Да, имаше. В тяхната експертиза ясно се вижда, че арсенът е 7,8 пъти над нормата. Това е подчертано и втори път. Учените признават, че токсичен хвост всъщност се е слагал дълги години. Тези тръби не се разкопават за първи път. Те са монтирани преди много десетилетия, многократно са правени ремонти, в които със сигурност е влаган материал много по-опасен от този. Пясъка, който те най-вероятно са имали от поречето на реката Огоста, има много-много по-високи съдържания. И на арсен, и на олово, че дори и на кадмий има. Двамата недвусмислено сочат токсичното съдържание на хвоста. Обаче казват. Превишенията не са такива ужасни, каквито се твърди в материалите на прокуратурата, които ни бяха предоставени, не са стотици хиляди пъти, а са максималното превишение на арсена е 7,8 пъти, а на живака и оловото са 2,7 пъти. Значи 8 пъти повече арсен и 3 пъти повече олово и живак според тях не са страшни и правят парадоксалния извод. Рискът замърсяване на питейната вода при авария е възможен, но пренебрежим като въздействие. Точно с този мотив делото за хвоста и арсена във водния цикъл на Монтана е прекратено. По второто дело за длъжностни престъпления на ръководството на общината по проекта за водния цикъл, всички прокурори от окръжна прокуратура Монтана си правят отвод с мотива, че са в близки връзки с кмета на Монтана Златко Живков. Цели 5 години това дело стои в Софийска градска прокуратура, докато накрая то също е прекратено поради липса на престъпление. Ние, гражданите на Монтана, искаме да знаем къде е разликата в цената. Парите, които изчезнаха между фактурата за закупения хвост и това, което е актувано и беше по проект 16 или 18 лева на тон. Къде са изчезнали парите? И защо Софийска градска прокуратура до ден днешен още не могат да намерят? Замърсяването стига и до Европейския парламент. Оттам обаче призовават гражданите да се обърнат към българските институции, което те отдавна са направили. А през това време арсенът, както видяхме, вече е избил в питейната вода на три монтански села – Кобиляк, Грумшин и Бели брег. Кръгът се затваря. БАН изготви един доклад за Кобиляк, извора, обаче вместо да намери нов водоизточник, направи една пречистателна станция. Но се установи, че няма никакъв ефект, никаква ефективност, няма как да се пречисти и арсена с тази пречиствателна станция. Потърсихме пречиствателната станция. Тя е поместена в сградата на стара помпена станция, в която обаче явно от години никой не е стъпвал. Решение на проблема за трите села обаче има. Преди, може би, по-малко от 10 години, реката променя коритото си в резултат на прижданията. Преди това е имало едно разстояние от няколко десетки метра между речното легло и тези скали, през които речната вода е инфилтрирала в наносите на реката, в заливната тераса и се е пречиствала. Сега този естествен филтър вече го няма. И това е причина всъщност арсенът вече от замърсената река да постъпва и в карстовият извор. Ние направихме едно предложение самото легло на реката в този участък отново да се върне в старото си положение чрез някакви инженерно-технически решения, така че отново да се отдалечи от мястото, където речните води постъпват в карбонатните скали, в тези скални пукнатини.
потърсиха ни жители на Монтана, чието блокове непрекъснато се наводняват след ремонта на водния цикъл. Много пъти сме имали наводнения, викаме колата, отстраниме, виждаме, че не е наша причината, но не сме имали друг избор. Сега, преди нова година, се напълни нашия вход и първия вход с факали. Никой ни не обръща внимание. На три места в Резе и в общината и в ВИК сме дали сигнал. Каква е причината да се пробият тръбите? Ние смятаме, че е водният цикъл, защото по-рано не сме имали такъв проблем. Преди нема месец още, откакто са отстранили уж нещата, смениха тръбата. Ние викнахме отново колата да изчисти и нямахме проблеми 10 ден. И пак се напълнихме с вода, само че с чиста вода. Само двата входа, първи и втори. Само че с чиста вода. Колко време стоя открита тази авария без да я ремонтират? Е от преди нова година, сега до преди, да речем, месец. Значи 4 месеца. 4 месеца ние сме стояли с извинения на телевизии на хора в Лайна. Знаете ли за други блокове? Често явление ли е такива аварии след водния цикъл? Да, понеже аз съм продавала 36 години апартаменти в този град, мен ме познава града, оплакаха ми се от един блок, който е срещу младежкия дом, че и при тях е същото след водния цикъл. Ето тук да ви покажа проблема на нашия блок, който е ежемесечно. Непрекъснато идват да ни отводняват. Това става непрекъснато след някой по-голям проливен дъжд. Тъй като водният цикъл е направен по-високо от дворищната канализация, по-високо отколкото е сградната. При това водата се връща непрекъснато оттам и не наводнява мазетата. Преди водния цикъл нямахме тези проблеми. Тук се връща водата и ние непрекъснато плащаме, събираме пари от пенсионерките в блока, плащаме на ВИК колата да дойде да отводни. Сега още на пети сме ходили да заявиме, че трябва да дойдат. До сега не са идвали. Ето това вече напредва. Ще отиде и натам и всичко, каквото си държиш в мазето, просто е безпредметно. Непрекъснато вливаме пари в ВИК. И се прехвърля топката ту, общината ту, ВИК. Некачествено изработена воден цикъл. Некачествено изпълнен. Ами вижте, чисто технически канализационните тръби са на 3 метра и повече дълбочина. Канализацията отвежда водата към пречиствателна станция. Тя не стига до домакинства. Не е допустимо е да се слага покрай тръби такъв пясък с недобър такъв състав на пясък. Правиха съпоставка на времето, си спомням, че пясъка от река, от поречето на река Огоста е идентични параметри като този пясък от Чипровци. Така че, доколкото знам, има доста кариери, които са одобрени в поречето на река Огоста да ползват този пясък за строителен материал. Това са пълно, клевети и непроверени твърдения. Дали арсенът може да се самоочисти? Естествените процеси на очистване на почвите би отнел стотици години. Състоянието на реката, качеството на нейните води няма да се промени съществено през следващите няколко столетия. С обикновени пречиствателни станции може ли да се почисти? Не, няма да стане. Няма да стане. Общо взето е много трудно и много скъпо за тази очистка да се прави. Има разработени технологии за очистване и на почви, и на води от арсен. Въпросът е на каква площ трябва да се приложат тези технологии. Но най-общо казано би струвало ужасно скъпо, тъй като замърсяването е на много голяма площ. Имаме в отделни участъци съдържания на арсен, които са над 100 пъти над пределно допустимите. И това води до оскъпяване на самия процес за очистване на почвите. Така че това ще е едно голямо предизвикателство и пред държавата, и пред местната общност, ако трябва тези почви да бъдат изчистени. Ние тук го изчистваме с йонообменни смоли, които йонообменни смоли струват доста скъпо за пречистване, да кажем, на един литър замърсена вода.
за там подобно. Просто не виждам как ще се случи. Ако има някакъв начин да се спре притока на брегови материал към водните тела, това би помогнало значително за състоянието на водата. Но това означава бреговете на Огоста в продължение на километри да бъдат по някакъв начин канализирани. Интересно, дали слагането на хвост в Монтана е единичен случай? Между другото, искам да ви кажа, че и на много други места в Монтана различни собственици, които строиха различни по-малки обектчета, използваха хвоста и се използваше навсякъде в целия град за този период, когато се вадеше от тук. Когато се слагаше тръбите за водопровода, за водоснабдяване на село Липен, коя година беше? 2000 някъде. Под тях се слага задължително един слой пясък. Този пясък се докарваше от коритото на река Огоста, където знам, че пясъка съдържа хвост, който не е добър, просто съдържа арсен и така нататък. Но това са ми докарвали, това сме поставили там. Това е едно изключително безобразие, изключително. Аз съм все пак завършил инженерно-строителния институт и такова чудо от проектанти, инженери, от строители не мога да си представя и не мога и не съм чул никъде. Вместо строителен пясък за подложка под водопроводите да слагаш хвост, който е минен отпадък и за който пише навсякъде, че е вреден за човешкото здраве и природата, той се поставя в хвостохранилище, специално хидротехнически съоръжения и е записано така. Остава там завинаги. Я не знам, що не вземат тия отгоре от министерството, къде седат там и такива вратове имат. И си взимат парите, и само лават, и детска лават като кучета. Да дойдат, да оправят, създадат.